Документалният сериал на Андрей Андонов "Пътят" е посветен на олимпийската титла на българският ансамбъл по художествена гимнастика от игрите в Токио през 2020 година. Невиждани до сега кадри от мястото на събитието и интригуващи интервюта. При мен е режисьорът на сериала Андрей Андонов и две от златните ни момичета Лаура Трац и Симона Дянкова. Здравейте и добре дошли! Здравей. Здравей. Ама много скромно, дайте по-ентусиазирано. Много ми е приятно първо да кажа добър ден на Андрей. Благодаря, че се съгласи да си мой гост. Разбира се, с част от попълнението и от основните героини в сериала. Благодаря за поканата. За мен е удоволствие. Не случайно, нищо, че са дами, ще започна с теб. И с... Аз бях част от премиерата в Народния театър, но искам по-отзад да започнем. Когато получи предложението за това да направиш този сериал, какво чу, как го прие и колко време ти беше нужно, за да се съгласиш? Ами то първо не беше предложение за сериал. Общо взето беше тотално различна идеята и затова може би се и съгласих. Дай първоначалната идея, сподели с нас. Първоначалната идея беше за филмче, което да им остане по-скоро като за спомен и да се по-скоро за някаква вътрешна употреба. Те да си го гледат, да си го имат за спомен. Това е първата олимпийска титла, и да се пусне което... през Фейсбук за феновете на художествената гимнастика. И всъщност ти ли наклони везната, че с едно филмче няма да стане? Според мен историята си наклони везната. Защото аз като получавах материал всеки ден от Токио, виждах, че има много ценни неща, а и после тъй като станах олимпийски шампионки, още повече, нали, вече Чакай, стана... тук има една скоба. Ти първо имаш предложението преди Олимпиадата. Да. Преди въобще да се случи събитието. Да. Това е много важно да го знаем. Аз мислех, че след това е дошла идеята. Не. Точно, може би една-две седмици преди те заминат, се видяхме с госпожа Раева, обсъдихме как ще се заснеме въобще цялото нещо, понеже там нямаше достъп за външни лица и оператори и така нататък. И нали, те решиха, защото те го бяха снимали нещо подобно в Бразилия. И с телефоните, и там мисля, че беше, няма да казвам модела, но 11, примерно, модел. И аз казах, че с този телефон... Не става. Не, спокойно мога да се заснеме документален филм. И просто там да нагласиме как точно да се снима и остана така, че вътрешно те щяха да се снимат неща. Нали, документално. Тоест да включим тук и Симона и Лаура. Вие бяхте инструктирани и предупредени всичко, което снимате с цел, че то ще бъде документирано и префасонирано някъде, някога сложено. Не само за лична консумация. Да, ние още, когато бяхме на летището, всъщност тогава разбрахме, че така имат тази идея да заснимат. Тогава идеята беше да е филм за нас. И Ана Неткова, нашият фотограф, както и госпожа Раева, бяха постоянно след нас с телефоните и заснимаха всичко, което правихме там. Лаура, ти какво би допълнила към това, което Мони каза? Да, беше доста интересно, защото снимките бяха и в моменти, в които изобщо не сме очаквали, че на някой от щаба ще му е до снимане на клипчета, но дори когато излизахме на олимпийския терен, госпожа Раева снимаше за филма, така че наистина има кадри, които дори ние не сме ги виждали отстрани. Да, това беше много така... Може би това е най-напрегнатия момент за всеки един спортист, когато крачи към състезателния килим и ние гледахме госпожа Раева как е извадила телефона и ходи назад и ни снима. И после с момичетата си коментирахме... Това не мога да го повярвам, коментирахме си, да, колко спокоен трябва да си в такъв момент, за да извадиш телефон и да снимаш, но със сигурност не е била никак спокойна, но не и личеше и това ни вдъхна още повече увереност. Добре, ти тези всички кадри в течение на времето, като ги получаваше, тогава ли всъщност осъзна колко обем имаш да префасонираш в едно филмче, както е била първоначалната идея? Значи, пак се тръгнахме да си правиме филма. Тоест идеята, защото аз знам какво е да направиш един филм и какво да направиш 8 филма. Нали, мащаба, работата, усилията са тотално различни. И аз си държах да е един филм. Но просто материала е, после ние с момичета направихме, не само с момичета, целият екип, 11 интервюта, които допълнително предадаха дълбочина на цялата история, които бяха интервюта, които целеше се да се разкажат неща, които не се разказват по телевизиите, по
нормалните спортни Взимане на едно интервюта. интервю, просто по-скоро да е много по-лични, разказвателно. много по-философски, много по-дълбоки и откровенни. И те така и се и получиха интервютата. Добре, тези интервюта, които са снимани след това по-професионално, ти до каква степен като режисьор на филма се подготви какво да се изкара от думите, какво да присъства на тези интервюта? Имал ли си достатъчно време преди цялото сформиране да знаеш от кой треньор, състезател, какво искаш да се извади? Не, защото документалното кино е... аз поне... И за това много ми хареса този проект, защото аз съм снимал 2 пълнометражни игрални филма, имам един малък документален филм и малко имах представа каква е разликата. И за мен този проект беше ценен, защото исках да е истинско, оригинално, 100% документално кино. Тоест, това, което е, това е. Тоест да няма никакво вмешателство от моя страна като режисьор и като външен наблюдател. Аз затова не им казвах какво да снимат. Защото дори не съм с Ана, когато сме говорили, аз съм ми казвал какво ти е интересно, снимай. Бъди смела, снимай. Не се притеснявай, снимай. Само това бяха моите напътствия. Но не съм казвал как, какво, някакви неща да им казват. Оставя ги абсолютно да бъдат такива, каквито са. Момичета, вие кога в този целият процес, когато сте снимали сами извън тези професионалните интервюта, махнахте бариерата, снимаме за филм, нека да си снимаме как закусваме, как си говорим в стаята, как сме на летището, как сме с медалите. Но кога го правихте просто като всеки друг път, в който си снимате за вас и кога бариерата снимаме за филм? Ние се готвихме за Олимпиада и така филма не ни беше най-важното. Нормално, но въпреки това. И абсолютно, мисля, че още на летището, когато разбрахме, казахме, окей, вие си снимайте, ние си имаме работа и въобще не обръщахме внимание, но сега, когато гледам филма, виждам неща, които са били заснети, без въобще да разбера. Виждам неща, които съм казала, които въобще не помня. Така че и на нас не е интересно. По време на тренировките, както каза Мони, бяхме много концентрирани и почти не сме забелязвали, че ни снимат, но както ти казваш, докато закусваме, докато се оправяме, мисля, че голяма роля изигра това, че ни снима фотографата Ана Неткова. Тъй като тя нямате много задръжки, така че... Именно, да, не сме се притеснявали по никакъв начин. Подсъзнателно, момента, в който разбирате, че ще се прави филм за вас в един такъв много целеустремен път и най-важната кулминация за вашата кариера, някъде сблъска ли се така, нахъса ли ви малко повече? Защото винаги, особено при спортистите, когато ти си изграден, да си даваш най-доброто, да си следваш мечтата, да не ходиш по заведения, да не даваш интервюта, т.е. ти да си фокусиран. Малко първите интервюта, първите кадри, първите емоции, че ти си звезда, макар и в онзи нехубавия смисъл, изместват центъра на тежест. Вие кога успяхте да се концентрирате и да не позволите това да ви разконцентрира? Ние бяхме достатъчно нахъсани и Олимпиадата, златото ни беше основната цел и не сме се замисляли, че този филм може да е наистина пътя ни до олимпийското злато и как ще се възприема. Радвахме се, че ако се случи, това нещо ще бъде съхранено и ще го имаме като спомен. И така, когато го гледаме, мисля, че лично аз изживявам наново нещата. Затова искам да благодарим на Андрей, че е оставил сърцето си във филма, защото ние изживяхме Олимпиадата един път, а той може би около 100 000 пъти, докато направи този филм. Да, между другото, тук е интересен момент във всичко, което те ти изпратиха. Всяка една от тях, треньори, Ана като основен човек, който заснема всичко. Как подбра? Защото със сигурност много неща ти не си включил. Няма как да включиш всичко. Това си отне и 3 години. Някъде към 3 години. Нали, не плътни, но времето. То си трябва за такъв проект да си отлежава, да си го гледаш наново. Аз също си бях казал, че няма да гледам материал, който те ми пращат, за да не съм... Да не ме подразни нещо ли, да ме мотивира да почна да давам режисьорски напътствия. Тоест аз изчаках дори да приключи цялата Олимпиада, опитах се да се дистанцирам максимално, т.е. въобще да не съм субективен или емоционално вързан, за да после да мога да съм неутрален в този разказ. Защото тази история е толкова важна и значима, защото тя не ги идеализира, тя не ги прави такива каквито не са, тя не ги прави супергерои, а е точно обратно.
показва, че нормални хора, нормални момичета могат да направят нещо уникално на световно ниво, да не кажа космическо ниво. Само когато си готов да извървиш този път и си готов да платиш цената, имаш екип, знаеш кое е ценното, възпитан си, образован си, осъзнат си. Тоест е достъпно това нещо до всяко едно дете. Тая тяхна мечта, която те са сбъднали, която е космическо постижение, е достъпно. Това не е нещо, което не може повече да се повтори. Но аз съм сигурна, че ти в момента си даваш абсолютно реалната сметка, че начина, по който си сложил сцените, си формирал там извадка, от преди години извадка, след това реално интервю. Да. Това нещо, начина, по който ти разказваш като гордо, като на децата, като им четеш една приказка. Да. Те слушат това едно след друго, което идва. За малките гимнастички, които взимат пример от тях, искат да станат шампионки като тях, е много важно поднесената информация. Какво ще кажат, как ще го кажат. Момента преди да станат олимпийски шампионки, момента след като са станали. Тук как избираш емоциите, да ги преплетеш? Коя? Защото ти много връщаш от интервю в преди Олимпиадата, от интервю след Олимпиадата. Да. Ти правиш една комбинация огромна. То затова и филма се казва Пътят. Защото... Как избра името? Пътят е, понеже аз се занимавам с джудо и с бойни изкуства, и мен това много ме впечатлява в бойните изкуства, защото там целта е да станеш човек, да се изградиш като личност, да развиеш всичките човешки качества и да постигнеш спортно-техническо върховно постижение, нали? И при тях е същото. Не случайно се казва художествена гимнастика. Тоест, изкуството и спорта са... Ръка за ръка. А изкуството за мен е човешкият потенциал. Да достигнеш до неща, които са извън материята, извън логиката. Тази духовната, мистичната... И ние с госпожа Райва, когато сме си говорили, тя също, понеже е много духовна и много мистична, някакси, когато се говори за такива неща, олекват. Защо? Според мен, когато се говори за ванга, за религиозност, за мистичност, за духовни практики. В границата на някакви рамки не можеш. Ако говориш само за това, ако въобще не говориш по същия начин. Интересно е, когато видиш, че това работи на практика. Че това наистина работи. И тя има една реплика, която казва, тези момичета и може да не осъзнават и да не го разбират, но това, което го правят, тия всичките мантри, тия всичките знаци, символи, те работят. Дори ти да не го осъзнаваш. Защото това са завихрат такива енергии, които... То всичко е една енергия. То без енергията ние не може да съществуваме. Мен това ми харесва. Че той минава на едно съвсем различно ниво. Целият разказ е на много различни нива. Да знаеш, Иляна Раева те избрала по духовност. Иначе нямаше да те избере, много духовно говориш. От зодия. От зодията ли? Не, шегувам се, но това е интересно, защото хората на изкуството това се стремат да постигнат, да докоснат душата по някакъв начин. Добре, момичета, вие във вашия път към тази олимпийска титла и изграждането ви, защото спорта ни е такъв, от много малки започваме да носим една тежест на гърба си, която не винаги осъзнаваме. И кога във всяка една от вас, тук присъстващите, осъзнахте наистина духовното и физическото, което правите в залата? След някоя титла, след някой провал, след някоя лична ваша драма или несполучливо събитие в живота ви, кога преплетахте двете неща? Мисля, че за мен лично моментът, в който се събрахме нашият отбор и в момента, в който така всъщност станахме отбор, който треньорката ни поведе, и тогава осъзнахме първо, мечтата ни е олимпийския златен медал, но осъзнахме и, че се сформира нещо още по-голямо между нас, нашето приятелство и тази връзка, която имахме, много се подкрепяхме и винаги много си помагахме, което съответно ни помогна и да сбъднем и мечтата си. Аз имах няколко ситуации в живота си, които ми доказаха, че когато нагласата ми е определена, нещата се случват по определения начин. И ние като отбор също го практикувахме и смятам, че именно това, че тръгвахме с позитивна нагласа, именно това, че си имахме тази вяра помежду си на първо място, вярата в целия екип, също така и вярата в нашата мечта, това, че всичко е възможно, това, че полагахме наистина огромни усилия,
но без да губим вяра и за секунда, каквото и да се случваше, през каквото и да минавахме, смятам, че това много ни помогна. И всички, и 5-те момичета много го вярвахме и чак на моменти така съм се чудила как може да вярваме нещо толкова невъзможно, защото наистина да си кажем честно, олимпийският златен медал е първия за художествената гимнастика и за нас беше нещо, което граничи с невъзможното, но някак си вярвахме, че можем и че ще го постигнем. И дори въпреки това, че на Европейското първенство преди Олимпиадата, последното голямо състезание преди Олимпиадата, ние всъщност това беше най-лошото ни състезание в кариерата ни. За пръв път имахме състезание без медал в многобоя и това беше пред родна публика. Тежко някакси го приехме. дори много тежко го приехме, но дори тогава не загубихме ентусиазъм и продължихме да си вярваме, че можем да станем олимпийски шампионки, ако работим по същия начин. Тогава, може би, госпожа Раева също много ни помогна, защото за тази среща, която сме говорили неведнъж, след това европейско първенство във Варна, така не ни се получиха нещата. Да. Пренавихте се. Да. И госпожа Раева ни извика и си мислехме, че край ще ни се кара, че ще е много тегаво, но тогава се говорихме общо взето за нещата, за които сме благодарни, за нещата, които искаме да ни се случат в бъдеще. Давахме тостове, тогава чухме и така един много емоционален тост на нашата треньорка. Ние не я виждаме много често емоционална и общо взето се заредихме с положителни емоции за Олимпийските игри. Като спомена вашата треньорка Весела, ама тя такива култови реплики има в този сериал. Тя е любимия герой на всички. Не знам как постоянно ги извадиш от устата, наистина не знам. Да, аз после като ги слушам, това е много странно, между другото. Това може би е едно от най-странните неща. Ама гледай колко са милички тук и свитички, иначе толкова се отпуснат и на друго място. Не, идеята ми беше, че аз чувах за Весела неща, които аз нямам нищо общо, в смисъл това с нея, когато съм имал комуникация. Тя е тотално различна от това, което съм чувал. И ми беше някаква много странно. Това някаква шизофрения ли е? Какво се случва тук? Защото аз познавам един човек, който е супер забавен, супер артистичен, емоционален. Нали? Пък тяхното впечатление е някакво съвсем различно. И явно това е начин, наистина, уникални неща. Как са събрали, което за България, нали, тук ни е най-трудно това да сме в екип, да работим задружно. И това е някакво върхово постижение. Да се съберат толкова, нали, ярки индивидуалности и толкова силни личности и да работят, нали, еготата някакси да танцуват заедно, не да се бият. Може би защото има една цел, ако целите са различни. Според мен е нещо друго. Може би и традицията, защото все пак при вас имате този шанс, че тая традиция не се къса уважението към предишното поколение. Предават си това възпитание, което аз бях впечатлен как всички си говорят на госпожо, как всичко е много дисциплинирано, иерархия се спазва. Дори и сега, когато те дойдоха, вече бях олимпийски шампионки, когато правихме интервютата. И те бяха, наистина, свалям им шапка, защото това е много рядко мога да видиш човек, който постига, нали, върховната цел в това, което се занимава и да запази тая скромност. Това е научено. Те са на по 20 и няколко години, нали? Разбираш, че са в залата от 4, 5, 6 годишни. Точно. Съзнателният живот ти минава по този начин. Аз съм сигурна, че както те, така и аз до ден днешен се обръщаме към треньорите си с госпожо. Няма значение кой какъв е, какво прави, колко деца е родил и какво семейство има. То е начин на възприятие за живота ти и за отношението ти към човека, който те е създал. И то няма как да сякаш да се обърнеш към майката и бащата и да не им кажеш мамо и татко. То е абсолютно същото. Но за съжаление, защо само в художествената гимнастика аз много рядко това, не знам, да не кажа със сигурно, че го няма. Правил ли си филм с толкова много жени на едно място? Въобще имаше ли мъжко присъствие? Правил съм филм с 3 жени на едно място. Но не с 30, но нали? друг филм. Но не, това е съвсем различна история и е за децата. Аз винаги съм казал, че този проект е за децата. И много съм любопитен, примерно след 10, 15, 20 години, да сме живи и здрави, пак да се изгледа. Той ще е по съвсем различен начин ще се виждат тия неща. Защото... Аз ти пожелавам да имаш опцията да направиш поне още няколко филма за такива шампионки. Дано. И шампиони. И шампиони. Да. Имаше ли някой, който искаше и проверяваше или трябваше да покажеш как нареждаш сериите, моментите или се довериха изцяло на твоята визия как да изглежда?
някой преди това да погледне какво си направил. Значи, това е другото нещо, за което нали, е много важно да се говори. И тук, може би, съм се докоснал до тази магия и тайната на техния успех, е, че когато се избере един човек, имаш тотално доверие на този човек. Тоест, ако избереш този треньор, тотално доверие на треньор. Ако избереш този състезател, тотално доверие на състезателя. И тук е много важно. Поне аз така го усетих, когато нали, стиснахме ръцете с госпожа Раева, тя каза, ти си режисьора, ти се занимаваш с това нещо и ти даваме 100% доверието. Да си развихреш, да е твоето нещо, твоето дете. И наистина ние го работихме много заедно с нея, но нямаше цензура. Тук последните 4, 5 и 6 епизод, да не кажа и 7, госпожа Раева не е филма на госпожа Раева, е доста смисъл така каквато е. И това нали, също и свалям шапка, че тя се съгласи. Да го показвам по този начин. Има някакви предразсъдъци. Общо взето Иляна винаги е показвала това, което е тя. Не е била по-различна. Даже прекалено настъпателна. Но когато го оставиш, защото това остава за винаги. Това ще се гледа и след 50 години. В смисъл, може би, нали, когато нас няма, това ще го има. Така е. И този имидж, това ще е госпожа Раева, това ще е... Разбирате ли? Като гледам и ти си подхванал госпожа Раева. Не, аз с нея съм на Иляна, обаче сега... Няма значение. За пред хората сега да не сме на Иляна и така, но аз с нея сме на малки имена. Но това си е наша динамика. Потопил си се в магията на уважението от гимнастическата гилдия. Аз така съм си възпитан. В смисъл, но... Тук пак влизаш. Пак го възприемаш и го одобряваш. Да. То е впечатляващо. Ще има ли до момента моменти, които не сте ги знали, че сте ги изпратили или че не си спомняте, че сте казали нещо в интервюто и сега като го гледате, така си казвате, боже, това казах ли го, кога стана? Да, абсолютно. Във всяка серия виждам нещо, което не помня, че съм казала или че сме направили. И се чудя, Ани пък как ни е снимала, докато се разправяме. Имаше в една серия да се разправяме нещо с Весела и не знаех въобще, че Ани не снима. Така че да, затова казвам, че на нас също ни е много интересно. Да, и аз така мисля. Също така ни е интересно какво се е случвало и при индивидуалното, тъй като ние знаехме отчасти, но все пак бяхме много изолирани, за да не ни повлияе това нещо. И от една страна гледаме и филм, който не сме преживяли. Тази част на филма ни е нов филм за нас. Пред аз, като индивидуален състезател, ще си дам един въпрос към вас. Никога не съм била в ансамбъл, но пък за сметка на това ансамбъл винаги се събира от индивидуални гимнастички. Какво на вас ви спомогна индивидуалността, която сте имали допреди да бъдете в ансамбъл, да ви направи това ядро? Аз, примерно, ще си кажа, отборно и колективен играч, аз не съм. И не мога да бъда. И всъщност, вярвам, че за да не съм стигнала до там, значи нещо в мен не ми го е позволяло. На вас какво ви даде това от вашата индивидуалност, като 5 различни момичета, да направите това никога непостижимо нещо до този момент, до Токио? Може би така се е събрал точните парчета на един пъзел, защото ние сме наистина, всяка една от нас, много различни. Имали сме за много неща, мислим по различен начин, но винаги така се изслушваме с уважение. Това нещо, което винаги аз като капитан съм държала, е да си говорим нещата веднага. Ако нещо се случи в отбора, веднага да си ги изговорим, да ги изгладим. И наистина за тези 5 години не сме имали някакви скандали, спорове, караници. И напротив, може би ако бяхме индивидуални състезателки, нямаше да се справим по този начин, защото помня, че в Мураяма напрежението ни беше много голямо и се събирахме всяка вечер и така си ближахме раните и това ни помагаше на следващия ден да сме по-спокойни в залата. Аз също го чувствам като една магия. Наистина нямам обяснение и аз съм си го задавала този въпрос. Просто нещата се случиха много естествено. Наистина сме много различни като характери, но всяка беше на точното място и си вършеше точната работа. Това, че имахме една основна цел, към която вървяхме и гледахме през цялото време целият екип, смятам, че беше ключово. И извън залата
сме говорили на всякакви теми, имаме различни мнения. Понякога сме стояли до 5-6 часа сутринта, за да обсъдим и всяка да си изкаже гледната точка, но в залата не сме имали противоречия и нещата винаги са вървяли изключително гладко. А чисто професионално, според мен, това, че бяхме изявени индивидуални гимнастички, всяка с абсолютно различни качества, също много ни помогна, защото Весела Димитрова така успя да вземе най-хубавото от всяка една от нас и да направи композициите, които всъщност развълнуваха толкова много хора. Добре, цял живот градивно. Минавате през една титла, втора титла, едно падение, пак се качвате по стълбичката нагоре, стигате най-мечтаното и най-желаното за всеки един спортист. Но това е един процес, който в годините той е създаван с вас, че вие надграждате една емоция, една сила, която ви дава дали състезанията, дали публиката. Всичко това стига един таван, който вие го достигате по най-хубавия начин. От тук нататък в живота как ще запълните този адреналин и тази емоция, защото за спортист това много трудно просто спира и да нямаш мотивация за нещо. Да, със сигурност. Аз много си мислех, че ще ми липсват състезанията, тази емоция, която изпитваме, когато пътуваме заедно. Но сега мога да кажа, че въобще не ми липсват състезанията. Някак си тази емоция се набавям по друг начин, с различни участия. Ние пътуваме и по мастер-класове, срещаме се отново с децата, можем да споделим опита си, да ги вдъхновим и това са емоции, които също много ни зареждат. Аз също смятам, че взехме всичко от спорта, дадохме всичко от себе си, взехме най-голямото, така че можем да продължим спокойно напред. Аз съм имала и по време на спортната ми кариера още една мечта, заедно с тази за олимпийското злато, която е за по-далечно бъдеще. Все още не искам да я споделям, тъй като знам, че ако я споделя, трябва да я направя. Не искам да се случва скоро, тъй като искам да си отделя време за личния си живот, да се развия и в други аспекти, така че ще разберете за нея, когато се случи или когато наближи и искам вече да я задействам. Но ти все пак задейства и друго поприще покрай теб. Започна по-професионално с своите интервюта, които правиш отвъд играта. Или, извинявам се, отвъд подиума. Това до някаква степен дава ли ти чувството, че се връщаш хем към това, което можеш, хем правиш нещо по-различно? Да, до голяма степен се чувствам в свои води, което ме улеснява, но гимнастиката винаги е била част от интересите ми, не само като спортист, който трябва да отиде в залата, да отиде на тренировки. Аз следя абсолютно всичко, абонирана съм, ако нещо се случи, веднага да ми излезне и ако нещо не съм разбрала случайно, дори се е случвало да пиша на другите отбори, за да го разбера. И смятам, че също така, такива интервюта съм гледала в руското издание на разговори за гимнастика и винаги съм се чудила защо ние в България имаме толкова много шампионки и много държах да подаря едно такова и на българските фенове. Както вече казах, това е изцяло в моя интерес и в нещата, които са ми интересни. Получава ти се. Да, аз много ти благодаря за гостуването там. За вас винаги. Тъй като сме към финалът на нашия разговор, искам да те попитам, кога са последните взимани интервюта за филма? Колко време след Олимпиадата? Към днешна дата, така преди да се формираш последния епизод, колко време е минало, докато са им отекли емоциите вече? Те интервюта бяха направени, мисля, че 2 месеца след като свърши Олимпиадата. Те бяха на един път. Тоест от тогава са последните емоции, които сега виждаме. Това, че през останалото време вече е сглобяване само на филма. Да. И за кой си промени най-много мнението след интервютата? От това, което си виждал като извадка, от това, което виждаш след това. Защото, както уточнихме, за Весела корена промяна в това, аз промених за всичките мнението, защото ти от телевизия, от малки екран, нали, имаше едно мнение за хората. Митове, легенди за художествена гимнастика в България, нали, много. И просто като ги, нали, малко, аз не че ги познавам, макар че, нали, съм с 3 години съм ги гледал. И да, но за целия спорт, за целия път си промених мнението. За всяка една от тях, колко са различни, тя и Симона, нали, каза, че са тотално различни. Те наистина са тотално различни. И
И това е много ценно. Че нали, не трябва всички да сме зомбита и да сме нали, войници да изпълняваме. Всеки си има мнение, всеки си индивидуалист, всеки си е характер, но когато имаш обща цел и целта е много важно да е наистина огромна и да е огромна, да е над нормалните възприятия, да е немислима цел. Тогава може би ние българите може да се обединим. Нещо наистина надсветовно, непостижимо, абсурдно, което да не запали да сме заедно. И това е една от полуките на целия път, че това нещо може да се мултиплицира в бизнес, в спорт, в култура, но трябва да си поставяме наистина абсурдни цели, огромни. И тогава, тези момичета си поставиха и я направиха. Да, пускаш го в Вселената и започва да се получават нещата. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря ти на теб, че си удържа на обещанието и в наша чест дойде с златна вратовръзка. Изрично ми се обади предния ден, за да ме попита и каза, че ще дойде за златните момичета с златна вратовръзка. Благодаря ви. Желаем ви да сте все така прекрасни, уверени. На теб още по-повече проекти да направиш в тази насока и много пътища още да опишеш. Много пътища. Супер. Това беше всичко от Златните момичета в неделни нюанси. Очаквайте ни следващата неделя по същото време. Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happen to find with a smile that exploded across your face and their mind. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle of wine?